да участвам на снимки. Покажи се. Само малко. Едното е Какво сме? Ай, пейте! Ама прави клип. Както преди! Моля те, не ме докосвай! Моля те, не ме целувай! От теб може да както преди! Дигни се. Да виж ти кой да те Вачо, например, аз трябва да седна до тебе, това не става така. Стръгай се малко назад. Колко да се сред? Малко! За една круга. Ай! Ама свити се, че не съм толкова далече в всичките. Нека там бе. А, така. От два стола на земята. Ай, пейте са. Има своя сън. Трябва да ги гушнеш, ще видя. Ай, пейте! Виждате ми колко уморена! Не да ми припомняш, не да ме погледаш, дебело и нежно не, както преди. Моля да ме докосвай, моля да ме целувай, да му да израстваме, както преди. Не да ме припомняш, не да ме погледваш, дебело и нежно не, както преди. Ма пак ще пеем. Моля да не ме докосвай, моля да ме целувай, дълго се страстно както преди. Не да ми припомняш, не да ме поглеждаш, дълго се страстно както преди. Чао! Стига не. Моля да Ще се легал пък ти, бе. Моля да не ме целувай. Дай ми ключовете. Дълго и страстно не. Както преди.